Здравейте, заскучняли и претръпнали мотички, майнаци, калтаци, батали и бонаци. Днес сме се събрали в този клип, който заедно нацъкваме и шерваме на френдчетата, защото живота ни е скучен, понеже сме тъпи безделници, за да ви разкажа една прекрасна романтична любовна история. Тази история ще сложи тъпата сапунка Ромео и Жулиета в задния си джоб, където ще ги храни с пасти и няма да им дава да изтъпват на малкото пръстче и ще ги купува и продава до безкрайност. Толкова много ще ви хареса, че ще си бършите един на друг с ополите в ръкавите, крачулите, яките, мишниците, задните джобари и гащито. Ще накара дори най-здравите и лоши батки биячи и шматки да циврят като малки потки на погребението на първото им кученце, златна рибка, хамстерче, морско свинче или майка. Сега ще помоля да си приготвите салфетките, антидепресантите, екстазито, кокаина и другите ободряващи синтетики, защото започвам да разказвам историята. Начало. Мома и момак отиват на романтична вечеринка. Момата пита момака: бейбенце шеста, ма обичаш ли вечерино? Келеша отговаря: не, коте, пъчата е тъжна и побягва, спъва се в камаче, чопи си двата крака, три за байциците, събожда се в болницата и до нея бележка. На нея ми пише: бейбе, имах предвид, че шталов кан петевър не форевър, щото петевър е по-дълго. Селендурката се разцивра и вика: къде е моето зай четирие, бай четирие? Идва една 69 годишна коза и казва: мама, къде децицките си, за да живееш? Момата забила една позлатена пластмасова вилица в лявата цоца и омряла. След тази история отивам да пусна салса, защото се чувствам много тъжен. Моля, споделете клипчето, ако и вие сте поснали салса или сте се омазали с тъжни сополи по гърбата. Мотички за всички.